Еми, ремейк. Абе, уж ще има, ама не знам кога. Това се получи по-хубаво. Не знам как умрах, набрах само тъпо във ъгъла и не трябваше. Трябваше да се го стрелям просто. Ще има кой има тук. Бомбички. Да взема ли бомбички си? Ако вземаш, имам бомбички за бъдещето, в смисъл ще имам много бомби. Гарантирано, ай, ще го въртнем. Оп, това съм съгласен, това е хубаво. Това е дефенс, ай ще взем това сърце. Това е дефенс айтъмо. Стоя си повече според мен в бомбите. Зависи ако хора при айсък и при бул бейби, това ще е много накяр. Защото ако взема са три мухи и ставам индиструктабъл. Давай, аз това гледах, че ме гледа толкова хора. А, главата на айсък с айсък, добре, няма проблем. Какво става глава на айсък? Ще я взема само защото нямам нищо друго, иначе не бих я взел за нищо друго. Става с огън, фак е огън. Половин сърце, половин сърце. Колкото струва първите срока в трудата, мисля, че беше 185, ама някъде май бях гледал и по-евтино. Сега не мога да застанете стана, това не мога, нямам бомби. При положение, че Лая на единственото нещо, което ме притеснява най-много от целия отбор. И го срещнах. И Рана се респауни 60 секунди след като са умрели трима от другия отбор. Или двама, не помня точно колко бяха умрели. Смятам, че е добра идея да спусна бъкъбата и да го убия. Само може ли да го убия? Що не го убия? За един чаш на бъкъба. Голяма работа тут. Тя играта беше свършила така или иначе. С трима мъртви. Опа. Со, да, един чаш на бъкъба може да го запазва за файта, ама той няма да взема файт. Уф, да, още дефенс на това. Може да го, не, може да го въртна, защото това не може да се върта на нищо друго. После ми пиши за картите и трябва да направиш някаква стена с ачивмент. Каква стена с ачивмент? Между другото има един айтем да ти реже главата. Уоу, месото уби паяка, който искаше да се бусти. Иначе играта стана скучно, защото имах, от двата отбора имахме ганкари. И никой не ганкваше. В смисъл, имахме Рики да ганква, имахме и Баунти Хантър, който да ганква обаче. Тъй като взяхме по 3 часа мидъл, никой нищо не правеше. Беше много скучно по натура. Ми аз ходях на дори телено, човек, трябваше да му къпиш, въпреки че аз сигурно ще те убия. Аз знам да ще те убия на един път всъщност, само аз имах дъспа на това време, тече. И джемове, да, си взех джема и супер много време го държах аз. Бяхме оставили джема в базата, но в момента в който взех бъкъбото и той няма кой да му убие. Защото ти ако има инстагрип, не ще хубава, ама. Да, точно така ще са наредени двете стаи една до друга. Сега му замерва спайци, бе. Защото зарчето трябва да го отключиш. О, това ми... I like this. Тирсъп. Сега ще плачем и стреляме е така. Ей, това е. Вече стреляме двойно по-бързо. Енче за хейтването... Хейтвам Рики, защото... В смисъл, всички пикват това Рики и никой не го цъкат хората пък. Ако от другият отбор става 6 лева, почва ганква с предосадно става. В повечето случаи Рики не може да откарне никой. Е, бъгната бъчва в стената, найс. Рикито не е много хубав за кейри според мене. Хейк, не, всъщност мен беше страх от Лена, ама заради демиджа главно. Ой, е. Ам хелп. Някак пивах бъкъба. Аз съм в самото начало можеше да ме убите, да. Сега
Не, виж сега Рубика можеше да спре, честно казвам. Лян, ако ма стънни, Рубика можеше да спре. Пари... Не искам пари. Искам е това. Та пък и него не искам. Искам друго. Искам нещо по-хубо. Жуто бега дете не те прав, аз след гейм номера да игра Лиан, защото по-натори не стига до положението, когато чужи Кейри да има тушазва. А, си кажеш статуе? Еми, не знам, човек, не се занимава. Аз спосвам да си го правя за кефтия статуе. Аз даже това... Даже това с печелившите от раздаванията не го апдейтвам почти. Аз имах 2200 хелт по това време. Бати, ти стинки ли бе? Знаете ли кога ще направи нещо много разклон? Чай само да сега се отвори стаята. Игрите са Metro Last Night, BioShock Infinite. BioShock Infinite ми хареса. Честно казвам, като история и така нататък. Ес отворна. И в него има хилт. Окей, аз съм съгласен. Комат ми босес. То чалендж рум не разбрах как работи, трябва да сте на едно хилт, за да влезете. Преди не знаех, мислех, че трябва да се убие боса. Всеки път се чуди, защо не се отваря. Се оказа, че той е як, е такъв за... Много чаленджинг чаленджър, бла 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 бла. Има хубава айтеми, да. Опа, това беше лошо. Че голямата сълза на оцели. Иначе на дота на мен е много тигът и ги губа заради малки грешки. Като трябвахме да коментираме. Има игри, където съм бил наярен, ама наярен като господ да мога да убия 5 човека и съм падал само защото не съм спускал бъкъбъто. Само не спускам бъкъбъто, изяждам някакъв стън и не излизам от стън. Това е. Ще бъде? Не, няма пари. Опа! А тая камера трябва да я залепя, е така да си иди, смисъл много кривичка. Много дразни. Ми пишете бе, аз нямам против да спишете в чата. Здравей, Кенифар. Чата е записане. Е, стига с тия мухи, бе! Мъне! Метро съм е чувал, не съм е играл, имаме в Steam. Смятате ли, че е добра идея да е стрима? Аз мога да стримам Миро Сеч в момента да е въртна. Трябва да седна да запиша 3, 4, 5, 10 клипа. Защо ми лаги? Нямам никаква идея, защо ти лаги в момента. Тая игра е толкова лека, че би трябвало на никой да не му лаги. Но Twitch може би са е баба. Дестрой портон за Айсък ли става дома? Та музичка от аркейда ми се е забила голата. Мето разбрах, че била доста тежка преди да е пачнат. Ох, супер много ключове изкарах тук. Мисля, че трябва да е въртна. Ми аз ще го взем. Честно казвам, не го искаха, ама. Усещам как ще се набудам. Може да правиш стрим на Цилим? Къв Цилим? Да, аз се чуш, че е бая тежка. Ама поне се върнах първите, една бомба взех.
сега ще жертвам едно хелт тук. Едно хелт и половина. Две хелт. Добре. Не, знаех се, че ще извън едно хелт, както да. Три хелт достатъчно. Инче ладава едното ма пазят мухи. Не ще я да върткам обаче по нато време. Не се цъкаше друго. Сега трябва да взема лъжицата. Speed up! Зум, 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 малко по-бързо сме. Утре трябва да седна да запиша много и да... Имам да записвам клипове на сумати игри, защото има много игри, дето ги въртахме на стрим, обаче не съм им записал клипове. Insane Twisted Shadow Planet също трябва да въртим. Ние сме някъде по сирата, доколкото се разбирам. Ох, този зар как ще се преебеси. Motherfucker, fucker. Да, щупи лайното, браво! Един път да не искам да щупя лайното и ти щупи лайното. И тук същата стая, интересно. Явно ме удари въгъла. И пак щупи, в смисъл, тази стая се повтарят! What the fuck? И същото, същата шибана стая два пъти, една след друга, абсолютно идентична. Добре, това не са бъгва. Стани златно лайно! Явно няма стане златно лайно, fuck you тогава. Колко години си? На 13. Може ли да ти видя джойстик? В момента не, защото игра с него. Един че това не е джойстик. Прилича на PlayStation 2 джойстик, само че малко залепен стикус, защото се е бал. Чатим косата. Ии, това го искам. Трябва да ми спешно две стинки игра. О, още една стинка може ли? Не, fuck you тогава. Играта ти лагва, защото играта е написана на флаш и флаш съкс, играта спича и да. Това е една от причините да ти спича, защото е написана на флаш и на мен ми спича. Пари ми, на мен с този компютър ми спича. На сравнение с други игри е по-легчик. Хапче, дали го изпия? Няма да го изпия сега, имам много малък хелт. О, ще тази стана умрязва. Ай. О, събрахме 15 стинки. Много съм невнимателен това ниво, не знам защо изгубих толкова много хилд. Трябваше вече да съм с 4, ама... What is this? Dead. Окей, това хапче ще го оставим. Чайте да рискуваме с хапче, това е. Всяко е bad trip, съм ще едно топ. Bad trip? Bad trip, знаех си. Оставих се на... Знаех си, че е bad trip. Знаех си, че е bad trip, не знам откъде се знаех, но просто бях сигурен, че е bad trip. Bad fucking trip, мафака. Със че да взема батерията или да е вратна с надеждата за хабит. Да е вратна ли или да я взема... Батерията ти зарежда зара по-бързо, в смисъл като си израстават. Айде да се молим за хабит! Това не е хабит, ама това ще си имам. Батерията ще е по-добре за въртка, няма. Пребахме се. Я знам много американци, които ги гледат 5-10 човека. Малко се пребахме. Сега може да умрем между другото, ако едно нещо ме удари, умрам. Което ще е... Уй, това ще е много... Добре, че мухите по мене ми правят демидж. Игра, дай ми хилд. Сега може да взем тази... Такова... Чантичка ми дава да взема две... Два тринкета, което може да стане много опнато. О, златно лайно. Опа. Златно лайно, господа. Това е едно рядко нещо в тази игра. Нека рядко лайно. Малфака, страх ме да доближа. Стига. Дай хелт, дай хелт, дай хелт, дай хелт. Това не е хелт, това е бомба. Тая не стая. Тая не стая. Тайна стара. Стинки в тайната стара. Сърце? Може би. Аз началото като снимах му гледах 7 човека макс. Колко пари си дал горе-долу за игрите в Steam? Никаква шибана идея. Обаче не толкова колкото таковато. Той геймпът е на GameStop, добър ли?
GameStop, нямам никаква шибана идея, даже България няма GameStop, така че. Още така може да умрем, ако ти е до... Опа! България няма GameStop, така че нямам никаква шибана идея дали е добър. Не съм го пробвал. О, шит. Не се разумеш, ще му оставиш да отида при боса с половин сърце. Сова игра, айде, молец, молец! Знам, че всичко беше наред до сега, но обаче дай ми едно сърце, бе. По-голяма шанса да намеря някъде горе сърце в тази става. Но не си ли информиран, добре ли сами? Не съм информиран, защото не ми пука. О, щето умряхме. Дай ми хелп, игра. Малко вероятно. Сега му отново още да ме трон. Това не е хелп. О, не, моля се, не тръгвайте към мене. Ако ти завият надолу, ще ме нотър. Няма да мръдна от тук. Fuck this shit. Fuck. Wait, what the fuck, той е зерва едното? Убиваш ли ти, да? Така, сега какво става тук? Ghost baby, ноп. И хубави хапчета. Еее, то дава две хелт! Нали го знаех, това винаги съм го взимал с пълен хелт. Хорор игрички, искам да вратна Dead Space 1, имаме Steam, обаче трябва да я почна и да я вратна или пък да записа. Аз съм се чудил дали да, на Dead Space, дали да запиша проекта за YouTube или да... Опа! Или да... такава... да запиша поредица или да я стримвам Dead Space, точно да се чуде. Другата опция е да я стримвам и да я направя на поредица. Уху! Здравейте, мухи! Как е днес? I don't see problem with you guys. Good. Опа! Yes! Това е health и damage! Месо! Сега гледам... Ооо! Виж какво лошо гледаме, човек! Това е супер лошо гледаш, айсак. Сега какво предлагаш? Сейтън, какво предлагаш? Lucky Foot, а? Еми... Слушали ли сте на Daft Punk Get Lucky? Дето пе се тъпа. Анатема! Уй! Снайпер? Паяк. Е, тази стинка сега ще ме трола там. Ще ме гледаш, ми вика, няма маземиш, защото нямаш. Оп, какво предлага заведението? Бомба. Кой има тука? Заключен чест. Е, това може да е нещо хубаво, ай го взем. Ноп. Трогим! Трогим! Ох, тия горкичките са useless срещу мене, защото не правят демидж мухите им. Просто какво? Е, айде да покажи са, пуси! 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 Е, на едно е. 100% е на един изстрел. Не знам как помня хилта. Да, аз съм чуден, че ме гледа толкова много хора. Уй, сега се набуча. Е, да, ама замислете, че аз стрелам от година и нещо. Ако не повече. Ми, наверете се в месомелачката. Добре, няма ли да намира айтъм руба? Shit eaters, дай, плиз. О, oh, hello my friend. Аз исках пари. Мисъл, не исках, предпочитах да няма. Да не си тук в тази стая, предпочитах да има предмет. Защото ти даваш пари. Или намаление. Всъщност, когато дадеш намаление, ще съм щастлив. Дай ми намаление, молец. Грид, дай намаление, букук такъв. Грид! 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 Намаление! Fucking, fuck it. Сега някой ги правя тия пари. Поне дай бомба. Хаки избяга, лай. Играеш ли Saints Row? Saints Row the Third? Я имам я въртнах им, беше скучно, честно казвам. So... Да, сващ... Опс.
Това беше грешка. Сенсо сващам идеята, нали, майтап и огромни лилави дилдата като оръжие, така нататък. Обаче самата игра нещо ми беше скучничка. Аз играх кооп с един приятел. So... Не може да правиш толкова много мизери, колко да кажем, че е. Бакар е то, това е много хилдно. Добре, бе, къде ще бъде айтъм рум? Губя в момента зар. Губя зар, губя адски много чарджове на зара. Всеки фир стави са един чардж на зара. И аз ги губя. Губя шанс за по-опнати предмети. Дай ми... Игра, дай ми нещо. Дай ми нещо хубаво искам. Ей, тук трябва да е айтъм рум или бос. Оп. Тук е шитна стая. Йей, май харт, а ми всъщност. Паяц. Always bet on паяц. Оу! Това беше много лъкърс, което го направих. И какво има за тази врата? Шитня! Телефати for dummies. И вече имам самонасочващи стрелби. Но fuck that. Want money, fuck money, бе. Не ми трябват money. Аз имам шипам lucky foot. Имам скату, кому мога да искам повече от аркейда. Не ми трябва money. Между да забрах на кое ниво сме катакомб за 2. Тук не е майката, нали? Май не е майката. Надявам се да не е майката. Всеки път забравям на кое ниво съм, толкова бързо ми дадам. Опа, опа. Опа. Ай, карамба. Айде де, айде де. Стоп тролинг ми. Не е майката, хубаво, всичко е перфектно в живота. Пиу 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 пиу. Йей, сърчице. Ноу. Гридове. Не, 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 сега ще мине през ръба. Горе в дясно 100%. Не. Не успява да мине в ръба. Не, не се опитвай. Уйде, ма успява да мине. Знаете ли какво? Сега няма да върткам предмета от боса. Умри, грид. Умри. Стинка. Студиото ми, аз съм снимка във Facebook. Съм снимал към преселява компютъра. Обаче там още няма. Сериозно ще ми пуснеш дефален? В смисъл, хубаво, що сметаш за толкова проче да ми пускаш фален, ай? Give me фален ден, фагет. Гейм! Опа. Поли съм достатъчно бърз, че додържвам. Пак ме чаржа. Окей, след сам трябва да бим тия малките бокуци. Бебе, фален! Така като тръгна да чарват по различни времена, но ма дразнат. Опала! Добре, че тук няма... Това е Сейтан, това е малката версия на Сейтан, така да го кажа. Фален. Ой! Стоп! Пирон. Пирон. Я! I have mutated into Satan! О, фак пирон, това е пирон на мушо. Ноп, но пирон. Направих пирон на нещо по-лошо. Обаче аз някак да ги взема, така ли енче. Така че, fuck you! Презега носим сърце от боса. Това не е пирон на кочка, това е пирон на муш, той е толкова го обича. Не ми пука много за пирон, честно казвам. Тя ми си взема парите. Сега ще кажа защо не взех пирона. Защото той маха шибания зар. Аз към зара. Зара дава възможности. За един по-добър живот. Живот без щитави предмети. Мане! Хвала ми, мане. Чакай, what the fuck? Къде взех парите и голата на Айсък се превърна в Ghost Baby за малко. Is it here? It is here! Ха! Ха-ха-ха, you funny game.
You give me item, but I cannot roll. I take this. Fuck this shit, faster one, ciao. Веном спира скриповете, защо? Кой вега, че отивам до магазина? Ох, това е хубаво, ако исках си жертвати милиарди хилт. Защото му писна, не? What? Айми, shit happens, man. Жалко, никой не ще продължим шебаната поредица, която най-вероятно никой не ще продължим. О, днеска ядах банч. Човек, днеска отивам. Чай, това е разказ за съквартирантите, те чуят. Отивам и гледам, продават банчки и пише голяма и малка. Викам, имате ли малка банчка и тази една голяма банчка и отряза се на ножица и вика на. Ама с ножица, човек. С ножица, мен това ме задава. Спри да скачаш, буклук такъв! Колко са, тия са много досадни. Уф, надясно! Шопа, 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 шопа! Шо... Е, стига с тази стълба, бе, игра, ти бой, дудиш, еби си майката, не са стълба. Ти, ако не си рязал баница с ножица, ако не си ял маргарин с вилица, нищо не си бе. Агронома каза, че ако някой донет ни 5 евро, се показва по камера. Гол. Ай, не ефтин си, такава е. Не е лесно студентски. Студентски живот. Още откакто почнаха пайбомб, обясни пайбомб. Терс. Ведно се отказа заради ретарди, ле? Да не го хейтвам. Мене никой няма... Аз съм очуден, мене никой... Ооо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 
е тоя, преди другите да слезнат. Мене никой не ме е хейтвал, между другото, това е научно. Какво направихте вие, момчета? Ко? Те са цела там въгъла. Мене никой не ме е хейтвал, но малко хейтър имам. Фито. Какво искаш да работиш? Днеска си пращах CV-то на... Ооо! Добре, бутна с мене съм го. Аз го направих, пратих... Направих си CV, днеска ще да пращам да ставам гейм тестър в GameLoft и ми списа, че имейл е невалиден. Окей. Какво учиш, какви сте целите? Уча в скритническия университет в Пловдив. Мечтата ми е да имам собствена палатка и да мога да живея под някой мост. Скитническия, бе, глух! Скитническия университет в Пловдив. Ми двамата сте глухи. Какво направя? Искам да имам собствена палатка и да живея под мост. И искам и тия щитни да умрат. Умри в бомба, бе. Не, искам хубава палатка с 2-3 стаи. Искам high life живот. High life скитник, аз съм учил толкова години за скитник. Инче не бих отказал да си варя парите, като правя ревюта или стримвам. Ще е забавно. И после няма да имам пенсия, като стана на 40. На 60 години няма да имам пенсия, защото съм работил стримър. Като цяло много не ми пука каква работа ще работя. В смисъл, семейта стига да не е нещо, което ми харесва. Уп! Ще го вземем, защото можем! О, е така хубаво, как съм облегнал, ако сега ми се щупи стола, съм мъртъв. Аз между другото в момента имам достатъчно пари да се апгрейд на компютъра, проблема е, че не искам да ги харча, защото те са... В смисъл, искам да се апгрейд на компютъра с по-нова видеокарта и по-мощен процесор, да мога да стримам по-хубави игри и така нататък, обаче имам пари, проблема е, че не искам да ги харча, защото ги пазя за спешни случаи. Ако случайно нещо стане, ще имам пари да оцеля малко време. Което май е умно. Също, това е същата причина да не си купам хубав стол. Ами да апгрейдвам това. Ой, бос.
Много неща могат да станат, Крис. Нека не мислим какво може да стане. Е да се надяваме нищо да не стане. Жудас, като говоря за банички, не се представяйте нормалните големи банички от банчарчиката, аз говоря за тези малките банички, ето се пъкат във фурна. Ето са на две хапки. О, безсмъртни букуци! Мори в бомба! Фак! Не, ти трябваш да умреш в бомба, you're the chosen one! Оооо, това беше лоша идея да го взира толкова близко. О, big bliss! Чекай, съм хил от съседната стая. Знаеш какво? Искам да гръмниш точно е там горе, ако може. Е, там горе! Е, да, не, тук е. Ей, тук искам да застанеш, муха. Аре. Ние сме приятели от много години. Моля те са... Еби се! Няма да спестя бомбите. Магис Фейт, когато минеш нивото, ти даде едно бяло сърце. И единствената причина да я взема в момента е, че... Мога! Защото купихме чантачката от шопа. Междуто, аз съм тъпо копеля, бе. Много се пребах, не трябваше така да правя. Трябваше да се заредя зара и да вратна предмета в магазина, обаче забравих. Забравих, че в шопа имаше гарен предмет. Бая пари имам поле. Но, никога повече. Ай ще го вземем, защото можем. Въпреки, че е малко късно за това. Ще го вземем. Спелункър хат. Това ще спестим бомби. Спелунки! Тайна стая! Заради спелунки хата. Баяц! Не, бомби! Две от две съм познал! Няма проблеми! Хелло, давка. Иначе с малко ще виж... Оп, тайна стая. Може да е хубав предмет, който ми трябва да не е грид! Добре, не е грид. Пари. Които честно казвам, ми трябва. Ако я намеря аркейд, тогава ще ми трябва. Оп, fuck you. Не умри бе, вече приятели сме от много време, умри просто. Всичко е наред. Шапата магазина отворена и видях часа. Ела насам сега. Те са много досадни, защото много бавно се убиват, не че са трудни. Някои стаи са гадни между другото. Ооо май гад, опала. Wine open! Шит, пребан съм, не може да се взема шимане шит от маркета. Тук е майката, нали? Слушай, снай... Откъде идвате толкова хора? Кой ви изпраща? Аз съм лош доктор миньор в момента. И ще си изхарча всички пари до 15 стинки. Да, аз нямам хейтер, в YouTube не съм видял никой да ми хейтва клипойте. Та машина е от някакво казино, дете направена да ни дава абсолютно никакви неща. Смисъл всичко е добре. При мен броча е бам, при мен пише 110. Йей, от малко си мечтава за сърце игра, благодаря много. Йей, още по мисърце, което може би ще използвам. Обаче това сърце е много хубаво място го сложа. Да не мога да го взема върху шиповете, найс. Оп, това му стака отглеждан години. И е храден с кръв. Можеш да си ги задържиш задника тия сърца. И всъщност може да стане нещо, сега имам идея. Имам идея. Оу, това е хубаво. Имам идея. Моята идея. Яка идея. Сега ще ви кажа. Коя е тази идея? Бъркам съм в живота. Съжалявам.
моменти така става. Това от енергийни напитки, неспане и играни на най-ск. Червено хапче, какво беше ти, бе? Бомб сърки. Е? О, да, знам, че имах PG, повече да не го пия. Сега ще направим е така. След което ще направим е така. И ще си рискуваме живота, защото сме мъжи! Ще вземем и това. И ще настъпим и това и се тръгваме. Сега ви ще кажа, че... Но готик, защо жертва толкова много собствения си хил? Тя ще ви кажа... Защото съм луд. Защото съм тъпа и също мърфията ста. Чакай, why you not open? Плана беше да се отвориш. Интересно... Е, сега. It's not big problem. Ще е много неприятно, ако настъпят тия шипове. Оп, не ги застъпах. Тук има една стинка, която честно казвам не искам. Сега, какво имаш тук в шоп? Имаш нещо гадно? Да, обикновено, но не забравя, защото е затворен. Аз въобще не видях, че няма череп, съжалявам. Frozen и двата ги имам. И двете ги имам игрите. PewDiePie няма се откази, защото с това се преживява, доколкото разбрах. Fuck you boss, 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 fuck you boss. Бос, бива ли така, човек? Мислиш, че сме приятеля? Е, това свино сърце, ко? А? Искаш да взема свиното сърце, ма? И тя бомби да налипнат към мене. Много ясно. You motherfucker, това свино сърце, човек. Толкова много време го имах. От малко имах това сино сърце. Беше подарък от баба. И ти ми го взе половината. Вече си лесен поне. Всъщност не, ти лесен ли си ли си от този плюй? Май не от този плюй. И не, сега се изхрачи. Е сега фърляме хачка. Уху! Cube of Meat! Ном! Сега вече имаме още стрелба. Имаме главата на Айсък и главата на Супер Meat Boy. Кога ми се отказването на Верам? Не знам, човек, защо му се отказва, значи не му се правят клипа, смисъл, той се го прави за кеф, човек. Ай, ще го купим. Късно, ама. Сега има пари, не, ще имаме пари, бе. Здравей, Снейк. Какво прави това? За раздаване, много пара, нямам пари в момента, аз купих бъндали последно. Ла бомба! Пише, това ако някой се изсъде така върху мен и аз ще плача, не знам. Дъки. А боже, мое сино сърце, бяло сърце, което се появи от Magis Fate. Някой питаше какво прави, кое става тука. Поръчах си фуд в момента. Компаса ми показва абсолютно всички неща е там отгоре на това. Абсолютно всички неща на мапа. Също е така ти е много... Добре, върху мене ще застанеш! Шибано копеле! Опа! Опа! Титан! Тия неща, ако имам достатъчно време, може да вземам гъврат, най-сега между той тук в фета стая има бос, който може би е Супер Грид! Супер Гридо! Супер Гридо! Опа, fuck you Супер Гридо! Fuck you Супер Гридо! Оп, Супер Гридо, стоп спаминг нормал Гридо! Супер Гридо! Опа, Супер Гридо над соус супа! О, ю Супер Гридо, ю хит ми! И до тук бяхме с бяло сърце, което честно казвам много не ми трябва. I don't give a shit, boss. Имам много малко хилт, нямам сили сърца. Много лошо, бе, много лошо. Не бива така. Ми взе стинка. Вземи една стинка, буклук. Why you take my стинка? Yes, 25 стинка! Сега ще имам стинки. Вижте, тази стинка може да е вратна. Как се замисля. Искам 25 стинки или не искам. Знаете ли какво? Запомнете, че има 25 стинки. Първо ще изчакаме. Сега запомнете, че има 25 стинки. Става ли?
Супа! Е, те са най-жалките неща според мен в момента. Защото имам скатули, те са напълно useless. Може ли... Какво? Hello, boss. Hey, boss. You hungry, bra? You hungry? You want to eat bomb? Here, he missed bomb! Hey, тя бомбата пак готи, защото те покопля. Иска да го нахраня с бомба, ама. Oh, I wanted to do this video, bra! Why you do this? Why you do this to me? Fuck you. Yeah, това хапче може да рестартира нивото. Проблема е, че си изгубя зарчето. Това хапче е много... Откъде? Да, капачка. Рестартира нивото. Кое значи, че с тази капачка може да ограбите едно цяло ниво, след което да изпиете хапчето и да почнете нивото от начало. И това е хубаво по принцип, обаче аз не искам да рестартирам нивото, че изгубя Зара. Кое значи, че го въртнем? Спайдър бът! Ноп! Ноп, не са спайдър бът. Thank you very much, but no thanks. Словнах Зара. Спайдър бът! Слова всичко в садата. О, не! Най-голем джин врагове. Също на по-голем врагове, но... Нека не знаме тайната. Хапче, какво си ти? И сега си нека изчекаме всъщност. Look up! Yes! Има ли... Сърце там? Не. Тя таки май гледа в момента. Ти да мекем шелпа? Ти да... Опа, ваджайнас! Ооо, ваджайна! Всички те правят пентаграм. Уууу, баба! Това беше много тясно там въгълчето така, между всички тези щитни. Fuck you, guys! Fuck you! I'm gonna leave bomba, bomba, защото искам да бе комфто съм да ък. Глата на буби ли? Това е глата на блубебе, нали? Това е глата на блубебе, ле. What the fuck is this? Не помня какво е това, не съм го виждал от много време. Някой да ми каже, what the fuck is that? Това е глата на блубебе, така? Главата на Blue Baby не може да се вратне, нали? Или може да се вратне? Какво правиш главата на Blue Baby? Какво правиш главата на Blue Baby? Не помня. И ще помня дистанционна климатика. Взимай, защо да взимам? Ко прави? Искам да знам ко прави. Какво правиш? Искам да знам първо. Искам нещо, което да ме приебе, ако е тъпо, мога да го вратна. Върти се около мене. Дава ти противоположно, бебе. Всички орбитали го следват. О, не, всъщност фък да е, че това ще ме пребе. Не го ще. Ако всички орбити го следват. А аз мисля, че беше като главата най-сега компълна, че летеше и появяваше са Бу Бейби май. Смисъл, госта на Бу Бейби. Някой да влезне в юкото да види. Има ли такъв човек? Това е тринкет, фък да е, че тогава. Дали мога да го въртна между другото, преди да го взема? Мога ли да въртам тринкети? Никога не съм се чувал. So, катайте ме. Да пробвам ли го въртна? Не, първо няма го. Първо ще влезам в тъбен коста. Трябва ми хабит, игра! Дай ми хабит. Можеш. Хабит! Хабит! Няма пари! Хабит, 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 хабит. Чайте, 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 имам план. План, обаче няма много хелт. Чакайте се, чакайте. Знам за 20 минути стинки, но мога да ги вратна. Мога да ги вратна. Трябва ми само една стая. О, ще тази стая ще много тъпа, ако не ги убия достатъчно бързо. Оп, ето къде едната стинка. Ла бомба.
и ла бомба има. Какво? Е, да е пари. Пари, моля? Това не са пари, това е бомба. Ти не разбираш. Аз съм обиден. Аз знам за 25-то пари, но тях също мога да ги въртна, след като купя хабита, мога да се надседя в някоя стая и да ги въртна хиляди пъти. Също като тия босове, ако... също ще е много хубаво, ако някой намеря хелп. Слава бъде, че съм берс. Оп, оп, оп. Добре, бомба. На, fuck it. Не искам главата. Честно казвам. А колко такива босове ще ме пуснеш в игра? Ако го целам последата, ще бъде по-бързо. Ой, я дайм! It's time to buy. Time to buy, time to buy, time to buy. Time to buy, time to buy, time to buy this. I'm gonna buy this. Bloop. Yes! You feel blessed, my child! Това сме блесна, тебе трябва да имаме повече енджел рунга. Ноп, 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 Пувен зар. Хапчета. Лекъп. What is this? Зара! Никога не съм от тези песенки. Fuck you. О. А. Yes. Чакай също там дадеш и хелт. Чакай се промена нещо. О, аз имам Balls of Steel. Така че мога да се начеда още един път. След което да взема и тоя шит, да се върна едно хелт, да влезна в тази стая, да въртна тия стинки и да ги превърна на кулак. What is this liver? This is liver, no? Why you give me liver? Liver is health? Да, резачката на мидбой ме направи червен в момента и сърък кръв на всякър. Оп, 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 оп. Ливър даваше демич и хилт или аз бъкам? Енче хабите прави точно това, зарежда ми зара, когато са нацедя два пъти, което е много хубаво. Ливър даваше демич, нали, хилт. Значи ще го вземем. Ном. Уау! А вие ми викате, взема стинките. Don't do that to me. Don't lie to me, I'm Zar King. Това е опнат ран, тоя ран взем го качим. В дубата. Зуби, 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 о май гад, колко много демич, квадратони, 9 джури, всичко умира. О, боже мой, имам даже Balls of Steel, които няма да използвам за момента, защото ще ги пазя спешно, че... Това е най-опнатия ран, защото имаме супер много дефенс, имаме супер много демич, имаме Zar, имаме Health, имаме... Бигър, здрави, братко мой! Ела тук, искам да ми дадеш Health, дай ми Health! Health! Имам вратков буклук. Фрррррр! Хуя! Хуя! Това не е хил, това е ключ! Вижте, усрах всичко с кръв тука. Имаш... Много те са на нос, че не искаш да изреш нещо по-хубаво. Дарете всички си пари! Еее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 ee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 
Мисклипнах. И... Така, ти си спомниш мозъци, тия малките, да, малки гадни мозъци. Тия много ги мраза, особено като нямам летение. Оп, fuck you, бомба. Money, money, money. It's kinda funny. Чакай, какво? Вземи главата на... на Бу Беби да летиш. Няма да летя, бе. Тя лети, в смисъл, спава един въртни книгите. That is an excellent idea, Чарлз. Благодаря, че ми каза. Имам достатъчно много хелт, за да жертвам всичкия си хелт за зар. Също какво имаш в шопа, имаш ли хелт? Ако в шопа има хелт, съм си слъв човек. Защото мога да скупя хелт. Чай да не.
Мъжото трябва да въртна всички книги. Тя дава летение. Сериозно? Ма се въртнах вече. Трябва да въртна всички книги, между другото аз усещам за нещо, което трябва да направя. Мисля, че трябваше да взема тия книги и да ги активирам задължително, за да се превърнат нещо друго. Кое значи, в момента трябва да се рискувам живота. Цък, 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 цък. Значи ми трябва... Оу, това е без малко. Окей, кое значи, само мога да ги въртна. Ще ми даде други книги, която... Тая книга, често казвам, е хубава, защото ще ми даде и това. Тая книга също не е толкова хубава. Защото ще спални какво? Какво спална? Нищо? А не, муха ли ми спална, бе? Не спална муха. Да, муха ми спална. Сега можем да отидем, да жертваме още едно хелт. Да въртим още един път книгите, накрая книгите ще се превърнат в предмети. Е, късно, аз вече го въртнах отдавна това, главата на Blue Baby. Също така, fuck it. Можеше да се е струвало, често казвам. Летенето е много хубаво. Оп. Добре, останах само още няколко книги. Некрономикон. И Book of Shadows. Не, shit! Както да, няма момент. Не, то нямаше да стане, както да. Book of Shadows, между другото, в момента е много опното. Ако ме ударят два пъти ми се зарежда Book of Shadows, което е щит за супер много време. What are you doing, William? What are you doing? Are you cooking food? Why not ketchup? Аз ще излям после. След малко. Оп! Е! Троги им! Поне ще се върна синото сърце. Та книга. Тя е схабена, да. Вече въртнах всички книги. Мисля, че това трябва да е краят на нашето върткане. Завинаги. Ето това, по принцип, не обичам много да игра Айсък. В смисъл, с Айсък като герой заради шибания зар, защото... Родовете ми продължават 4000 часа. 4000 шибани часа. Да, fuck! Два айтема, един е буквално лайно. В смисъл, един е useless, другия е буквално е лайно. Leave it there. Leave it there somewhere. La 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 муха. Ще я убия, ако ми кацне още един път на главата. Нещо хубаво игра! Окей, бе, не са нищо... Ня! I don't... What the shit? Oh. Ooh. Okay. Става скучно, обаче цялата игра е поне аз така правя. So, съжалявам, че е скучно, обаче... Искам да стана най-опнатата монахиня по къта скъв на планетата. Жокера ме праща в стаята на Сатана или в Angel Room, ако има такъв. Алиоп. The fuck is this? А, това е хубаво, като му да разп... О, не, всъщност се спава мухи като две. О май гад, колко ще мопнат. Жертвам последно... Жътвам последния хилт и продължавам напред, даже може да влезам... Не, всъщност няма влезам при Сейтан Рума. Или може да влезам. Супер таймта става в нея... Не бяхме ли? Ай, последен опит. Ако не стане нещо хубаво, се тръгвам. Дядам се, че знаете какво взех.
Sweet the baby Jesus! Sweet the baby Jesus! I'm gonna share them all my health! Bye bye! Няма хелт. Вече няма хелт. Жертвах всички си хелт за сини сърца. Муааа! Що? Що жертвах всички си хелт? Защото мога. Сега сам трябва да не му удрят. Не си влизал в супер тайната стая. Добре, ще ви повярвам. Няма причина да ме лъжиш ти. Ръжичката жертва едно от моя хелт за три сини сърца. Ай, как бе, влизал съм, защото има бомба, значи съм влизал. Ето. Влизал съм, не мога лъжите, има бомба. Има следа от бомба. Я знам, че влезна. Буч, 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 ето кеш мога да бучкам сега неща. Буч, буч, с ножа. Между другото в момента мога да бъмръш на боша. Кое значи мога да се навръв него и да го насиля на оно. А ванито на бебето. Ай се! Буч! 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 Оп! Буч! Буч! Хелта е най-големият ми враг в момента. Също така... Fuck Magis Fade, защото не ми трябва. Уу, синус е тя. Fuck your health. Това ще се остава да ме удари май един път. Сега виж кажете, но готик, защо не вземаш хелта? Ако случайно някой не знае. Значи... Ето горе там, виждате ли го. Там дето пише Polaroid. Значи Polaroid бачка така. Само да обясня историята сега, защо си жертвах всичкия хелт. Значи майката винаги пуска е то Polaroid, който се взима като тринкет. Ако станете на половин сърце и ви ударят, ви пуска щит. Проблемът е, че аз в момента съм на нула сърца, което значи всеки път, когато ми ударят, че се пуска щит. Затова си жертвах всичките сърца и сега имам страшно много сърца, страшно много хелт. Така е, страшно много хелт и щит всеки път, когато ме ударят. И затова в момента трябва да избягвам ей тоя хелт, ей там, който виждате. Това е най-големият враг, защото ако взема тоя хелт, аз ще се прецакам схемата. Just stay at the bottom of the door and tap the knife. Окей, okay, I didn't know that. I guess that works. What? Имам някаква малка мушичка, която на тормоза тук, не знам защо. Аз повечето сирано е съм супер оп. Тая не става, я. Тая не става, я. Живот. Живот! Модбот. Какво предлага заведението, или си джентлмен, златен съндък? Fuck this shit. Упс! Ооо, why you hit me, бра? А къде щита, само гърша. Трябва ми нещо, което да даде сини сърца. Реликва може ли? Играя, може ли реликва? Да, аз съм съгласен. Реликва, моля се, играя, реликва или предмет, всекав предмет, късто иде, само да мога да се върти. Това е най-гадната стая на планетата за мен в момента. Най-вероятно ще кажа целия рън, защото няма смисъл да качвам половинта рън. Аз между другото имам да ръкачвам два рана. Бе тия сини сърца, играта му обичам. I love you too, game. Оп! I don't love you guys. Те въобще не ги обичам. Сега ще жертвам едно сърце и тука. Yes! Това не се струваше въобще, както я. Буч. Чеко. Буч. Буч.
Сега ще седем с Роу четвърката, най-вероятно не. Буч. Опа, не, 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 тебе там раз. Е, знаеш кога бъмръш тогава, Букук, ай! Ай, какво правим сега? А? Как е? Чекво. За момент се оплаших. И сега ще ви кажа едно нещо. Това не го искам. Nope, I don't want this. Не, не. Nope, I don't want this. Всъщност, защо пък да не го искам? Значи, ако взема... Най това, супер мидбоя ми стане на супер мидбоя, завършен, ще може да ходи и да би неща. Ако отида при Айсък, това значи 5 милиарда сълзи по мене. Обаче аз така ли не, че май ще го ръша? Аз ще играем на ръш, колко ни е демиджа? Малко, както да, няма достатъчно демиджа. Според мен да бъм ръшим боша. Здравей, мой малък червен бомбобутъщ приятел такъв. Надявам се да не ме пребеж бъдещи нива, когато слагам... Защо никой не ми каже, че това курсора тука? Ще ръша босове. И сега... Може би тук има стая. Не съм 100% сигурен, но имам съмнение, че тук има стая. Буч. Също така, играта реши да покаже fuck you. Fuck you за компаса. Полк. Оу, не е лазеря. Ноп. Ноп, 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 ноп. Буч. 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 Уа, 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 биг плюс. Мане. Сега не знам на къде отивам. Кой знае, че обикалям много. Нооо, май късен, don't do this. Hello, my friend, Butch. Силно хапче, what is this? Питанки, питанки. Сега имам PhD, което би трябвало да ми каже. Аз съм доктор, аз съм медицинска сестра, аз съм монахиня, аз съм мидбой. Хелт ап! Най-ужасното хапче в момента трябва да не натискам с този пръст никога. Сега аз мога да си ретога, той ще ги изби. Ето, някой ми беше казал за спека. Ето, ето ви спека. Аре, мидбой, изяш го! Опа! Не трябва да натискам шибонто копче за хапчето, защото се преба много. Аз знам къде има стая, защото имам стаята за спелунки. Със спелункър хата ми казва със звук. Ред пач, fuck you. Оп, натрън. Идем, my child. Арбе, дете, изяш ги. Супер мид, къв те момче. Супер месо момче. Те бяха влезнали да от един друг. Жалко. Не, бях ударен. Никой няма да ми натичка не тъчи мен. Да не мога ударят тя стаи. Фак. Кой има откъдо? Опа. My brother. My brother from another mother. I'm gonna stab you, bro. What is this? Това хапче, ако го изпиеш, са пребацки много. Не, ножа се задържа и се изстрелва. Ако го натиснеш лекичко прави така. Буч, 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 ако го задържиш, се чарджва и след това се изстрелва. Колкото повече го чарджваш, толкова по-далече излита и има някакъв максимум, който май зависи от рейнджа на сълзите. Не съм сигурен. Е, не го убивам си на удар, това е срам, бе. Ако намеря някакъв голям предмет за демидж, ще е много хубаво. Полифимас, ако взема. Бе трябва да се стакне ножа да е булшит. Ако изпия хапчето, ще се преебъшим и се прецакащата. За тази игра всичко е схеми, аз в момента имам мега опната комбинация от предмети, смисъл... Не знам какво да ви кажа. Аз съм безсмъртен. Ето това беше много тролско. Затова не трябва да задържате ножа в тази стая явно. Това ми костваше едно хелт. И никой няма да мина шибен. Balls of Steel, дове това са две сини сърца. Тука няма да минаваме. Добре, аз ще упоря цялото шибено ниво без да намеря боса, така. Още сини сърца. Сините сърца могат да стават повече от 12, ако случайно някой не знае. В момента съм с много хелт, с 30 някъде. Аз съм с Divine Rapier. Ако взема Polyphemus, ще унищожавам босса с един удар. Нещо е такова. Arcade. Не, това може да е хубаво. Еми, ти си useless. Искам една муха. Искам една муха да не даде това. Искам... Не, искам две мухи. Добре, защо ми даваш pretty fly? Какъв ти е проблема? Nope, това е useless. Това е useless. Това не е толкова useless, ама не ми трябва. Сини сърца също става, да.
Да, синтезър за мода се стакват до безкрайно, червените имат максимум 12. В момента да съм безсмъртен е, че аз дори да умра имам още един живот, защото взех ланапа. Йей! Хелт! Фак ю! А ти вземи да дадеш ти нещо. Аз върте, сега ще дадеш сини сърца, моля се да сини сърца, е. Е, едно сино сърце, пак съм съгласен. Браво, пич. Аз съм доволен. Йее! О май гад, те ме обичат. Те ме обичат! Нямам Pretty Fly. Нямам нито един Pretty Fly, имам само Guardian Angel. О май гад, тук е бая сърца и сфарми, това е хубаво. Охо! Какъв късмет! О май гад, аз съм просто оргазъм. Това е багасна, играта е багасна, не иска да бия играта. Играта се отказа! Играта се отказа! Нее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 ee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 
защо печеля толкова много. Защото имам Lucky Foot. Не помните, че ветвахме едно хелт за Lucky Foot. Lucky Foot прави точно и това. Дава ви, увеличава ви късмета на машините. По принцип мисля, че тук да спечелите 33%, а когато вземете Lucky Foot става 50%. И това ще има екрана на машините. Е, да. Съгласен съм. Тебе ще взривим с надежда за пари. Малки... Ноп, това е ужасно, може тем. Я да се взривите да ви кога жреш. Ее, това се струваше от всякъде. Даже си върнах и пари. Даже още пари. Аз между другото тук не видях, че има пари, забравя ги. Много бързо влезнах в аркейда. Може да използвам още две парички да изкарам още някой друг сърце или бомба или каквото да е. Проблема, че имаме скатул. Те бомби не знам откъде по-наче са тук. What the fuck? Добре, къде е пътя? Също така може би забелязвате, че Айсак съм напикал като ми през всяка врата. Това е защото нямате хилт. Крака спаунва птичката на Ив. Ако сте играли Ив, когато ви ударят, се спаунва една птица, която работи точно като мидбоя. Търси нещо в стаята и тръгва да го бие. И е безсмъртна. Проблема е, че не искам. Няма никаква причина. Това е хапче, трябва да го избягам към смъртта. Защото Айсак, последния бос, така е един от последните босове. Предпоследния бос, като го казвам, защото при нашия предпоследния. Когато бъде ударен полюи сълза. Опа. Оп, фелнах малко с ножа. И гагата се наврева в него, го бъгва и почва да плюи сълзи като нормално. Между аз спамвам мухи като ударам, найс. Това не тази шеста. Чекай, кога спамвам мухи? Или аз взех мухи? Не може да е така, трябва да оцеламе. Какво беше това хапче сега? Бат трип, това е лошо хапче. Това не се струваше. Не се струваше хелта, който дадах за него. Мислех, че е друго хапче. Обърках с баса в стил и то май беше силно. Бат трип между другото не е лош хапче. Бат трип ви цеди хелт, обаче ако сте на половин хелт, ви пълни целия хелт. Така че да, найс. Ай, това ме трува. Какво продава заведението? Не. Това беше грешка. Исках хелта. Това беше грешка. Сърцето ще умре. Между другото сърцето е мъртво вече, не знам дали знаете, но... Оп, не ми пука. Ой, утро! Мога на стабио, стабио. Ти се върнеш. Ай, бъгня. Давай ми бой, изяш му дроба. Не му хвата. Изяш дроба на боса. Ай се. Отиваме в катедралата. Набим. Айсак. Това ти дава си не след така да го вземеш. Тайна стая. И вътре има ротативка, която ще използвам с надежда за мухи. Моля ти са мухи. Дай ми мухи, от малък се мечтая за мухи. Още както бях малък Айсак преди да еволюирам в червена монахиня, която е доктор с нож. И следва цяло семейство от обезглавени деца. Защо изглежда като Айсак сърцето? Не знам, аз го убих няколко пъти. В началото изглеждаше като сърце. Като го убиш няколко пъти става най-това нещо. Никаква идея.
Дали играта на трова? Още един баттрип. Аз не съм станал платинум год, не мога да ме натъпя, че мен да не мога ударят в катедралата, всеки ще вам път ме удрят, защото съм много невнимателен. Също, аз знам как мога да го мина. Ти какво правиш тука с толкова хапчета, бе? Защо толкова баттрипа? Човек, ти имам 3 баттрипа в мен. Бум! И бомби, бомби... И е това, хап, е това хапче ми хареса повече от другото. Буч! Йее, он бич! Ако имах ли те? Междуто, как казах това, да не мога удрят никой няма да го мина, защото съм много невероятен. Мога го мина с Book of Shadows. Става лесно. Е сега, ако имах Book of Shadows вместо Зар, ще да мога да убия последния бос без да мога ударя на един път. Червено сърце ми се много игра. I'm very happy. The fuck? А, това не ми трябва. Всъщност мога да взема. Safety cup. Повече хапчета. Заради главата на Айсък, тя без да не прави никакъв демидж. Сега в мене. НОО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 О Айзът кенеш тази говоря. Стринт. Fuck you. Айсаку! Дай! Дай, мадърфакър! Ще чажвам! Ще ръша! Ще изям дроба! Спи да плюиш! Как не ме оцелваш? А, добре, ще ме пуснат на грех. Ай, се върси сега. Добре дошли в DCS път. Тук има... Ой, това ще го взема. Това го взема веднага. Че, какво? Health up. Nop, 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 nop. Батрип е по-добре. Кво е тука? Мръсен бегър. Кво е това? Чекай, чекай. Откъде варя? Защо от честовете излиза... Защо от честовете излиза толкова много хапчета? Аз все още не осъзнам. Някъде има предмет, който не знам. Айде да имах повече бомби. Знаете ли какво? Ще вземем това. Ще вземем това. Ще вземем... Ей, това искам да пробвам едно интересно нещо. Става ли? Надявам се да стигна 23 бомби и по пътя да намерим още бомби. Oh my god, yes! Вие, пичове, пускате бомби, нали? А, отворихте ми и тайната стая. Мерси много. Също така мидбой изчезна някъде. А не, той го убива просто зад него. Е, защо не видях бомбата? Че, два пъти му ударихте, дай бай копелите. Ко става тук сега? Мане, мане, мане. Много му ударих. Останах прекалено бърз, между другото не трябваше да вземам поизона. Сега ще кажа, че... Готик, защо за детонатора? Аз имам план. Имам план! О, гърди, ко става, пич? О, аз съм... Това е мрежен пъч в момента с нож. Е, стига бе. Трябва много да внимавам да не взема хилтъп. Не умърсен пак. Бе, те мухи. Аз съм объркан между някакви неща, не мога да си го обясня. Защо съм дъцата излизат палеци? Кога? Не! Малък бакулк така... О, аз забравих, че съм зетонатора, бе. Чайте да се намер... Не! Бомба, не! Не, муха, не! Муха, спри са! Къв ти е проблема, муха, спри, бе! Спрете, бе! Оставете бомбата, бе! Защо, the fuck? Не, защо играят волейбол с бомбата? Стоп! И бомбата е нормална. Но... Око, фак, око. Сега. It's time to kill боссу! Аз имам план.
Ем дали стане. Оооо, кадрите ми! Това не става, както си го мисля. Мидбой ми разваля схемата, защото е буклук! И мухите ми пак матролът. Еми, значи майната му тогава ще го минем по нормалния начин. Съжалявам, исках да го взривя на един път. Исках да сложа всичките бомби при него и да го убива така, ама явно няма да е. Съжалявам. Иначе това е една от схемите да го убити. Слагате много хиляди бомби, да кажем 50 бомби, натискате копчето и пух! Само че трябва да няма супер мидбой, защото той го удря и... Той плюи, не спира да плюи. И това беше босса. Човек, аз съм наярен, ама като господ в момента, аз съм господ, даже не вярвам, че мога да се самоубия. Чай ми колко хелт сме имали. Чайте да ви внесете колко хелт сме имали. Значи толкова много набиха и все още сме на 12 хелт. Аз мога да използвам 7 бомби, за да се надсидя. Добре. Още сме на 12. Аз между другото съвсем с 10 колко бомби го пробвах, това и кадрите ми, не знам дали забелязахте, обаче бая паднаха. Бая кръв съм имал, че. Ох, това беше тъпо. Щита ми от време на време се бъгва и изчезва. Бе, имал съм 0 хилт. Над 19 задължително останал. Ете, новото бомби ще ми направят само на демидж. Защо кога правят стрим ми лаги, не знам, човек. В смисъл, стримът ли лаги или компютърът лаги. И това беше най-опнатия рън в The Binding of Isaac. Благодаря, че присъствахте на това нещо. Това най-вероятно ще бъде качено в YouTube. Ако го гледате през YouTube, изпуснахте всичко. Трябва да цъкнете линка отдолу да гледате стрима. Няма линк всеки ден към 7, пува на 7. Ставате такива неща се случват. Опнатия рън е. Някакъв път умираме на първото ниво. Както рънът преди това. Така е. Това е края на играта. Яка снимка на майката с нож. The end.